стана най-щастливия човек на света, видяхме, че дори научно е доказано, че ние сами създаваме щастието си, сами синтезираме щастието си, независимо от външните обстоятелства. И затова умението да променяме състоянието си е много важно за щастието ни. Видяхме много идеи за това как може да променяме състоянието си, чрез музика, чрез различни спонтанни действия, чрез променяне на позицията на тялото, опитване на нещо ново, различни мотивиращи филми, книги и така нататък. Всички тези неща обаче променят състоянието ни за кратко. Обикновено, когато направим нещо такова, да, променяме състоянието си, чувстваме се по-добре, но скоро след това се връщаме в старото състояние. И затова искам да ви дам една тактика, с която можете трайно да промените състоянието си и по този начин да промените целия си живот. Защото щастието, както разбрахме, не означава да бъдеш с розови очила през цялото време или да си супер позитивен, да си изглеждаш едва ли не като напушен, нали? И да казваш на черното бяло, да си винаги супер енергичен, супер усмихнат. Няма такъв човек, нали? Вие познавате ли човек, който абсолютно винаги да е така? Може, ако го виждате от време на време, да е така често, но обикновено, ако се мъчим постоянно да сме позитивни и дори нещата, които не ни харесват, да казваме, че ни харесват, тогава ние се опитваме да лъжем себе си и не ни се получава. Получава се малко фалшиво и не е добро крайното усещане. Защото не е хубаво да се лъжем. Има неща, които не ни харесват и в някакви негативни ситуации, ако се опитваме да ги направим позитивни, ще изглеждаме неадекватни. Нали? Всъщност щастието не е това постоянно да сме с някакви розови очила и да казваме на всичко, че е супер прекрасно. А щастието е една основа, върху която ние можем да градим. Щастието трябва да бъде в основата и оттам нататък да си позволяваме да изживяваме всичко. Не знам дали ви се е случвало да бъдете тъжни, да ви се плаче, дори да плачете и в същото време да сте в абсолютно съзнание, с абсолютно ясно съзнание, че това е временно състояние, че то ще премине и че вие просто искате да си го изживеете и в момента си позволявате да си изживеете това нещо. Ако ви се е случвало, знаете, че в такъв момент много бързо преминава това състояние. Защото когато се борим с негативните емоции, те зацикляме в тях, те просто остават, защото ние се фокусираме в тях. А когато просто си дадем свободата да ги изживеем, те много бързо преминават. И това е много интересно. Когато имаме тази основа на щастие, ние сме осъзнати в всяко едно нещо. И на едно по-високо ниво, нашата душа всъщност иска да изживее абсолютно всичко. Тя иска да изживее всякакви емоции, всякакви преживявания, всякакви случки. И тя е щастлива дори когато има страдание. Защото това е нещо, което я учи, това е нещо, което добавя към изживяването ни, нещо, което ни разширява и ни развива. И всъщност душата е щастлива, тя няма определение за позитивно и негативно. За нея е важно да има разнообразни изживявания и да изживява всичко изцяло. И затова ние можем да сме щастливи, дори когато сме тъжни, дори когато сме ядосани. И това става, когато сме осъзнати и когато сме изградили тази основа на щастието. И тогава всички тези неща, които са на повърхността, всички емоции, които се проявяват, те са върху тази основа от щастие, която ние сме изградили. И тогава те преминават, ние им се отдаваме, изживяваме ги осъзнато и се развиваме по този начин. И затова искам да ви кажа тази тактика, чрез която да изградите тази основа. Това е, отделете по 5 минутки на ден. Защото е хубаво да се тренира всъщност щастието и това да бъдем щастливи, да влизаме в това състояние на щастие. Това става чрез въображението и чрез полагане на известно усилие. Това е като мускул, то се тренира. И колкото по-често го тренираме, толкова по-лесно става. Както с всичко останало. Както когато тренираме един мускул, той се развива и вече е много по-силен, много по-лесно да дига някаква тежест. Затова тактиката се състои в това.
Поне с 60 дена. Отделяйте по 5 минути всеки ден, всяка сутрин, най-добре сутрин, тогава най-лесно възприемаме и сме най-свежи. И си представете, както направихме в началото на вебинара, един много щастлив момент, в който сте си мислили, че сте най-щастливият човек на света или че просто сте били много щастливи. И усетете абсолютно всичко отново, спомнете си всичко, което сте изживели тогава, какво сте мислили, с кого сте били, какво точно се е случило, какво сте усещали, каква емоция, каква е била позицията на тялото ви дори, как сте дишали, какво сте правили с тялото си, как сте се усещали, къде сте усещали емоцията. Всичко, което можете да си спомните с толкова големи подробности, че просто да го изживеете отново. Наистина да влезете до толкова голяма степен в това усещане, че да го изживеете сега, в момента. И това е много важно. Наистина просто да го усетите, все едно се случва в този момент. Отделете си тези 5 минутки и го направете. В началото вероятно ще ви е трудно, защото ще се разсейвате с други мисли, какво трябва да правите днес, какво е станало вчера. Но тренирайте въображението и ума да влизате в това състояние. И в един момент ще се получи така, че няма да имате нужда дори да си спомняте този много щастлив момент от миналото, а директно вие ще знаете какво трябва да направите, за да влезнете в това състояние. Какво да си помислите или нещо много бързичко. Обикновено имаме някаква котва, някаква мисъл или някаква поза на тялото или дори дишане или нещо, за което си се хващаме и то просто ни вкара в това състояние. И когато го тренирате, ще става все по-лесно и по-лесно. Много бързо ще може да влизате в това състояние на огромно щастие. И направете го наистина за 60 дена, за да може да усъвършенствате това умение и да влизате много лесно в това състояние. И когато това стане, вие вече ще започнете да изграждате тази основа от щастие и във всеки един момент, когато пожелаете, ще можете много лесно да променяте състоянието си и да влизате в това състояние и да правите нещата и да изживявате нещата от това състояние. Дори и да сте тъжни, дори и да имате някакви негативни емоции или случки или проблеми, вие ще изхождате от това състояние и ще ги решавате много по-лесно. Ще преминават много по-лесно, ще бъдете много по-осъзнати и ще видите колко по-прекрасен ще бъде живота. Наистина ще ви се промени целият живот, когато имате изградена тази основа. Така че наистина си струва, отделете тези 5 минутки на ден, упорито всеки ден тренирайте. В началото може да ви се стори трудно, просто положете това усилие и вкарайте въображението си в работа, защото въображението е един много важен инструмент, който трябва да го използваме и трябва да го тренираме. И наистина се получава. Аз съм го правила, в началото може да е трудно, но с времето става все по-лесно, когато тренираме. Така че направете го. Вкарайте тези инструменти в действие, въображението, създайте това умение и ще видите какъв прекрасен живот ще имате и как ще имате тази основа от щастие винаги. Обичам ви и до скоро!